И така хора, ще разследваме да стане на сграда. Здрасти, хора. Здравейте, аз... Мен не ме знаете от канала, аз съм Кристиан Белчев. Аз съм Ма ти нямаш канал. Ами толкова... Я първи, че в този канал никога не съм се пускал. Ще, покажи ме, брат. Здрасти, хора, аз съм Дел Коста. Така хора, сега... Чакай. Сега трябва да се качим на високо, за да бързо за мой да стигнем там. Там да скочим, защото... В момента ще отиваме в изоставена болница и не забравяйте се абонирате за бригада ФК и за Ninjox. И за него, най-якия YouTube канал. Ninjox с почти 300 абоната. 300 абоната, хора, моля ви, нека да стигнем 300 абоната. Сега ще ви покажа. Добре, чакайте. Първо, веднага да стигнем и чакайте. Сега ще ви кажа, има една магия от много вредни времена, че качваме се там и ще видите, че веднага ще стигнем. Повярвайте ми. Хора, искам да кажа нещо. Ако нещо се случи там някакво хора, аз се молитва спокойно, ще... Да, така. Сега ще разберете как бързо се отива до някоя сграда. Аз забравих да взема Death Note. Аре, качвайте се, защото само аз ще отида. I'm gonna break the window, I'm not joking. Аре, бе. Качите. Качите, защото ние само двамата иначе ще отидем. Боро, защото само ти ще изпипа. Добре, чакай. И така хора, сега ще ви кажем как ще стигнем бързо. Чай мини колата, ще ни бусне и ще умрем. Така, чакай, така хора. И сега ще ви покажа как по-бързо. Има кола! Сега ще ви покажа как по-бързо да отидете до някъде. Сега след 3, 2, 1. О, добре. Чакай, що не се телепортира? Брат, аз не знаеш, че трябва да се телепортирам, аз пеша тръгнах. Ама чакай, той май не дойде в портала, защото като се скочи май може само два. Не май се няма се трябва. И той малко се измърил, ма ние не сме. Добре. Ето е къде е. Ривете ли? Брат! Ще демотизират видеото. Ама. Нали знаеш, че той цензурира. Не ми давай, тук е имало Първата световна война. Не го ли знаете, аз го знам. Някой да вади фенерчето. Сега, едина трябва да държим олива, който когато демона обърнат към нас да го вкара от царя. Така, ето с какво разполагаме. Кой го държи? Аз съм с ножицата. Така. Ти... Аз вземам ножица, за мен е ножица. Аз трябва да съм с ножица. Да, ще съм фенера, чакай, аз съм. Ти си фенера. Къде е фенера? Той, чакай. Не, той има два. Това ли е фенера? Не, пак взех за да правят такива звуци. Добре, дай фенера. Аз имам два фенера. Един от Вало, друг Чакай да видя коя. Как се свети са той? Отдолу. Къде от... Свети много малко. Чакай. Безовничката се тръгва. Чакай, тихо. Елате. Този не свети даже, бе, брат. Не свети много. Дай това. Дръж. Малко е страшно. Така, аре. Взема. Чакай, взема нещо. Първо, къде ще започнем сега да изглеждаме? Не, тук какво бягаме? Мале, вижте. Да. Малко ще не е трудно да минем. Поне не имаме новица. Да слагаме маската? Не, аз минавам първи. Аре, влизайте. Дълго не са имената. Тръгнава, че се първи. Ние ще те пазим Лодка. Не, ще пазим. Моля ви са! Ще те пазим гърба. Хора. Ако някой тук дойде, ще ми закриш. Дръж това. Да те пазим. Ой, това е голямо помещение, бе, хора. Чакай, вижте. Няма да ви поставите Давайте ми нагоре. закриш. Кой може да дойде? Хора, сега представя се пада, ако ми върху не. Кой? Нещо. Аз чух някаква капка се напада. Хора искате да съм... Кой иска отвън да вдигне ръка? Аре. Не. Очакай, нещо умре. Първи, бе, брат. Виж, имаме ножица. Ехо. Има ли някой? Не, някой вървиш. Не, аз просто гледам с това, ако някой не. Може да някой да гледа най-горе, аз гледам това, аз ще гледа първо.
Аз видях. Ама аз ли да влизам? Не, отвънка някой гледа първият етаж, друг гледа. Аз съм втора. Ти гледа третия етаж, тук вътре тук. Ама хора, ви чухте ли такива стъпки? Ма да, бе. После пак и ти. Добър ден, се чухте да бягат. Бредете видим е там. Там. Как си просто трябва да погръща. Бро, знаеш ние... Там няма... Чак, дайте видим тук, дайте видим тук. Тук няма нищо. Там кръв ли има, нали? Не. За тези капки малко да... Оу, какво е това там? Какво да работи, брат? Вижте! Това е като черв... А, не, това е изгнило нещо. Това е изгнило. На горния етаж, на горния. Е там, вижте, снимай там. Там горе. Там няма нищо, бе. Като някакъв голям хап. А, чух стъпки ви. Аз също. Ма също ли? И не как не просто се чува, вижте, тук има нещо. Трябва да се го покрили. Сигурно за да напада нещо. Да. Има дупка. Нещо е падало отгоре си. Чакай, дай да направя. Да, знам. Майко, как е стрес. Брате, дайте... Дай го. Там няма нищо. Аз хора, искате да експлорираме там. Аз вътре не искам да влизам, аз като студки, брат и... Имаме ноица. Баста, но какво ще направи? И един молив. Така, нищо няма. Това е затворено тук. Тук няма нищичко. Има... Ким има. Килин. Ми да. На нов ли? Тук ти гледаш? Горе-долу като нов. Излиза като нов? Да, отейните са нов. Отейните са нов. Защото отейните имат килин. Той всеки може да го е хвърли. Не, представяш някой да живее тук. Оня се какво е... Бездомничката? Не, ето тук да ядеш хляб там на това бедни. Да, бездомничката. Той в принцип трябва. Георги Райков ни знаеш ли, че той е живял тук, има едно легло, там... Тя. Това е, как така ще живее тук той е? Не знам как се на горния етаж и там... Сега на леглото си спи. Маля, аз тук е това... Там. Гърбовете? Искате ли да влезем? Не, аз повече не искам, аз като чувствам. Не. Аз не искам. Хора, чуйте ме. Хора, чуйте ме, не искаме да губим Трендафил. Трендафил е много хубав човек. Той не добре за Трендафил. Какво е, чалчи? Хора, вътре са гъл, бях чухте. Той дава всичко. Трендафил най-добрия приятел на света. Той най-мъжкия. Идвате ли? Аре. Ми малко места да не падни това. Някой, ако дойдеш му отвели тук, аз съм това. Дома да някакъв ти пречица, брат. Трябваше, бъди. Лево едно. Лево две. Лево три. Лево четири. Арете, бе! Ма, те що ли падат? По-искаш ще слезем, не знам. Ой, колко страшно. Тук има някакви бани. Чакай, елате. Защо? Има тайна врата. Вярно е. Чакай. Това е било затвор. Има лампи. Това е било затвор. Не, това не е хубаво. Това е затвор. Хора, това е затвор. Не, това са много малки кили, човек. Това е твърде малко за кили. Щом няма нищо на първия етаж, значи на втория няма. Не, няма, ама... Не, Това са за... Удой има, вижте, това са кили деца подземни, дето е така под земята. Да. Това е... За лоши има затвор. Ето скелет. Ето му дупка жена, защото да избяга. Вече. Ей, там да биш. Вече представяш ли в една стая да видим колко е? Да можеш, защото... Ма дай видим! Брат, тогава Вало да държи ножицата. Вало държи ножицата. Ама не. Дай двете работи. Като се качихме, видяхте ли как нещо това беше наклонено? Левел 5. Левел 10. Ма не, чакай, вижте. Нали като бяхме се качили, това нещо си едно беше наклонено назад. Здрасти, Куки! Мога да нещо? Да. Това е затвор, значи ако има някакъв, който е, защото все пък тук има някакъв затворник, който е имал животна пресара. И ако тук има колко ли мъртъв, тук е мъртъв, Ама но то... и той не е в затвор, значи е зъл. И тук обитава. Значи е зъл и ще обитава тук и ще иска да ни нападне. Ала ще го убия. А ще го убиеш докато дух и не го виждаш. Че той се мен ще ме уби.
Може да бъде. Белчев? Добре, дайте видим кой има по дупките. По дупките кой има. Куки! Това е затвор. Ехо! Това е затвор. Това е затвор. Ехо! затвор. Ехо! Замни. Това е за затвор. Етка са лежали. Там се му са лежали. Ма там има само някакви неща. Тук може. Не. Аз съм Страндафил. Страндафил, аз съм твоята хора. Не, това са кили, човек. Ехо! Да, знам. Чуйте. Ехо! Не, това са не. Стоп, чакам. Ма човек, той... Някой скача. Да, си нещо падна. Не, това са кили, хора. Това са кили. Ако нещо, защото знам какво може да ми направят духовете. Това трябва да Хора, нали сте виждали оня ютубър, който изследва такива. е изследвал такива българин? Дете даже беше. Да. И той не го е страх, той даже е виждал наркомани. А хора, чуйте ме. Да, беше каза Виктор. Чуйте ме. Да. Буквално има хора, които са... Буквално и тук идва човек, който е сам седа. И вижда в това отива на най-нагорния. А ние сме трима и още ни е страх да отиваме на първия. Аз мога, ама. Ма този ютубър, той най-популярният му клип е когато вели на номер 1000. Бре, чуйте ме. Ма ви оставя на сграда. Чуйте ме, хора. не Хора, чуйте ме. Имам план. Така, Средатов е капитана. Така, аз съм в средата, Белчев е последния. Аз ще гледам зад него. Аз ще гледам и пред Средатов, тук. И не влизам, защото знам какво духовете могат да правят. Какво мога? Оня, това дете, българин, той само наркомани вижда. И ги изследва, само наркомани вижда. А това тук е затворено, тъмно и се чуват стъпки. Там се едно не е било там. Брато, Той не е, той е само наркомани, не са били вътре и всички работи. В момента Белчев се опита да ни каже, да не ходим там. Белче, знам, че те е страх, бе, брат. Добре, признай, че те е страх, моля се. Малко ме е страх, брате. Поеми дълбоко. Ако Еми- имаме ножове такива по-остри работи, би влезла бата и да... И ако не знаеш, че тук... Това колко е остро. Не, Доста е остро. Не, Един път щях се нарежа пръста, честно. ма това не е толкова. Чуйте ме. Само аз трябва да Беше. правя така. Ще му рееш ногтите. И просто... Ма не, той това... Чакай, ще се... Е така. Хора, намерихме си, аз си намерих оръжие. Виж, виж, така също мога да държиш. Е така. Ей, така мога да държиш също, защото така е по-удобно и така да правиш. Внимайте да ме убиете. Е така. Не, внимание да ме убиете. Не, това го снимам, бе, бе, наркомани. Бе, ще го цензурираш, чуди? Да. Ще сложиш зелен екран и ще пуснеш една песничка. Да. Аре, влизаме ли? Let's go, we are Sigma. I'm the first guy. Защо? Айде. Така, тръгнах. Дайте отдолу първо, дайте отдолу. О, не, сега достатъчно долу, нагоре. Що? Нагоре е по-гадно. Нагоре е по-гадно. Защото пуси как бягаме, ще не е Айде, да какво, дайте Гледай, да чуйте. Че дойде ще мога да дойде тук. Какво ще дойдеш тук само на докумани духове? Ама чуйте ме, че пази тук. Ако нещо дойде, ние сме долу, и ако нещо дойде отгоре, той ще стърка и ще ни закрещи. И така ще дойде лекичко долу и гейм овър. По принцип, но па няма такива. Малко сме горе, той може да е долу. По-добре. Не е долу. По-добре някой да е долу. О, не, аз не искам съм. Но той аз не искам. И той не си не Аз съм искаш. сам. Не. Не, кой си капитана тогава? Не, Бред, изберете си капитана. Знаеш ко? Айде тръгнавам в аз идвам с теб. Белче. Белче. Хора не ще се чуят. Бе, брат, направо ми пукнаха да бе. Чакай, има още. Да, бе. А, не, това са от някъде оттам шукат. Добре, там някакви работи. Да, аре. Ау, бързо ми, ау. Знам нещо вече. Добре. Ма ние нали имаме оръжие? Да. Значи може да го убием. Тобото много не боли. Само когато се сила го биеш. Чуйте. Чуйте, е така, е това чу. Това вече го чух. Не знам дали се чунало, че са някое... Че са е това.
как ти чуеш си асансьор, тръгвай, това не, аз чух това. Аз чух. То може да има и асансьор. Асансьор, който работи. Чакайте. И затвор. Ако има асансьор, затвора, да престоки, това не се знае. Вече, можеш Чакай. Чакайте. Брате, са това кой? Аз съм много крив. прозорец. Не съм. Моята. Да щупи прозорец. Ми да, ма не... Трябва да хвърля... така някакво... Не искам да го карам там през една дупка. Камъчи. Айде да се опитвам, наред да се опитвам. Камък. Да видим, какво ще се чуи. Чакай, снимайте ма, някой да ме снима. Аз ще снимам как чупиш. 10. Ама ние не го правим това за... Деца, който го гледа това нещо, не го правим за да видим. Не го правим за да го правите и вие. Ние просто искаме да видим дали... Искаме да видим дали има нещо. Наистина съществува. Чакайте, баба има там. Бабичка. Искаме просто да видим дали духовете съществуват и да ви покажем, че наистина са истина и трябва да се... знаеш какво ти снимай? И трябва да се пазите. Няма нищо страшно. За да сме сигурни дали има тук работи. Ако има тук някакви работи... Бада, стой толкова тихо. Не знам. Ако е тихо, означава, че не е добре. Това куче, бе. Начук. И сега ще... Чуйте. Хора, тихо. Що се чува толкова? Супер тихичко. Долу се чува по-силно отгоре. Да, защото там стените са направени такива плочки, а плочките като удариш нещо се чува доста шумно. Чуй, намери камък и счупи стъкло. Не искам да гледам. Аз се опитам. Хора, не го правите това където и да е. Ние това го правим за да ви докажем, че... Брат, защо? Ние това го правим за да ви докажем, че наистина духовете са истина. И трябва да се прави точак. И за кеф. Хора, вижте! Това е за тука! Това е тел. Това е тел? Това е тел. Това може да го използва като такова. Така, хора. Това може да го използвали за... Електричество. Хора, дядката ни гледаше преди малко. Аз я видях. Хора, да се махаме, защото... Чакай. Замисли нещо на гадно, брат. Не го личиш ти? Не, нищо. Не замисля на гадно. Дай да вкараме ти. Хора, чакай. Това е гипа. Значи тука, тихичко, тука силно. Хора, чакай, тихо. Не си може да някой. Те колко силно сега? Ма не, чакай, трябва да го качим на по-голям етаж. Дай. Чакай. Баба хипа. Гледате ли са? Аз съм много точен. А отгоре... Значи току-що тихо са силно. Значи току-що беше тихо сега силно. Не, той го остави. То беше някъде го остави на Франция. Я ти кажа. Тихо. Служи ми го Францията. Ма брат, снимай към нас, не снимай. Забавих да ви снимам. Брат, 10 минути хората изгубиха да гледат това видео. Не 10 минути. 50. Хора, който иска чупи джам, това в момента е времето. Никой няма. Хора, това е затвор, защото ето там има дупка. Тази дупка, тук хора са се опитвали да бягат. Дай отиваме там. Там е по-спокойно. Къде? Ето тук. Там е по-спокойно. Тук има някакъв километр. Тук си едно... Тавана е падна. Не влизай, тавана може да падни. Излезе, чай, дай. Чай, тръндафил. Дръж. Не се падни. Чай, я? Хора, гледайте. Човек, там все едно има нещо. Там е някаква дупка. Минава към нея. Ти доста трудно ще я видиш. Ей, там виж я. Къде? Ей, там. Да, хора, Там е нещо. да ми му дупка. Там е нещо. Хора, който искате да отидем там.
Ма не, това мой да пани, вижте колко е Да, бе. скъпано. Не падай. Ама мой там нещо... О, да, някъде. Ако след да... дай очим това, дай очим. О, добре. Ай, шо ми искате. Просто нали знаеш... Чакай. Чакай. Не рисувай помощ. За да може ако някой да го види да... Виж какво написах? Bitch. Чакай. Bitch. I know I'm sexy. Дръж, мани това. Don't call me sexy, bitch. Брато! Wife me. Стига, махни това. Oh, yeah. Няма тук. И so good. Напиши помощ, за да знае, че тук никой не трябва. Да. Ето хора, тук мога да дойдете да видите само послание Help Me. Това е Димитроград до... Кое? Къде? До Сердиката. До Яница. Дианица, не Яница. Какво написа, Георги? Чакай. Help. Ей. Хора, чух някой там. Game over, we're dead. Белче, ходи напред. Ако нещо дойде да следва Георги, брат, ние сме тук ще ме Това закачим. не може да пишеш правилно. Знам ги. Не, това може някак се дръпне. Трябва само неща, не знам как ще. Трябва още. Да го О, извинявай. Арте, елате, тук. Това не е хубаво да го пипаме. Кое? Чуйте, това е тук вътре. Знаете ли какво има? Тук. Тук. Добре. Охлов! Хора! Може да вкараме охлов там горе. Дайте. Много прекатим живот. Аре, снимай. Някой да ми помогне да държи това нещо. Някой държи молива. Не, молива. Аз ще Не снимам, ти ще снимаш. Добре, Ти дръж му лева. Аз съм. Hello guys. What are we doing? Напред, няма да... Чакай, продължава. Хора. Я, Не обърна. продължава, бе. Да, верно, бе. Продължава, знам. Я, чакай. Снимай как, чакай, дайте да го махнем това. Чакай. Снимайте ма как. Ще го вкарам горе. Моля ви се. Не, си телефона ми. Ето къде. Спасене. Хора, ако се видя нещо, просто... Гледай там. Някой го върна. Не, бе, този... Не, То дай колко си това го се отворя. падне. Невъзможно е. Невъзможно. А, то продължава. Ма, сега го снимах, да нещо. Чакай да се изкарам фенера. Да, изкарам. Айде. Сега трябва да вдигаме това дървеното. Майко мила, брат. What the fuck? Продължава на. Хора, тук затворниците са копали. Да, продължава, истина. Я, Продължава. Чакай, Белчев, я тук, я. Я по-възлезе. Чакай, снимай. Аз така. Хора, вижте. Ние не може да видим на записите, ще видим. Мале. Там какво има? Хора, аз се махам. Не. Дано нещо се е видяло. Мале. Хора, пишете в коментарите. Пишете в коментарите, ако се видя нещо странно, през клипа, примерно нещо да се мърда, някакви стъпки, се чули нещо. Чакай. Трябва ще го кача в каналата, ама ще му се абонират Това е повече. супер дълбок, това е Я? дълго. Искам да го видя, Това е от тази килия. От ета. Чакай. Чакай, взима ли лъжици? Кой иска да влезе там? Не, това е тук. Това е тук. Хора, аз съм фанат. Хора, дай последно да отидем в болницата. Дай последно. Оттам идва. Не, хора, дай отидем на горния етаж. Знаете ли какво? Дай отидем на горния. Дай на горния. На втория. Чакай малко, това, На втория етаж. ако означава, че тук има дупка, тогава какво се означава? Чакай. Тук е затвор. А затворниците се опитат да изкопаят дупка, нали? Да. Ето, затова така. Това тук беше един ресторант, не знам какво е. Да. Хора, дай отидем на втория етаж и се траме, честно. А се биеме кефа. Става ли? Последен път. Да. Последен път, обещавам и се траме. Белчев, моля да. Брат, аз съм бях на долня. Айде. Дай. Долна! Маска да се вливаме. Брат, няма нищо. Арте, идвате ли? Мога да се пречува на двамата, на тримата. Да, на тримата се причина нашето нещо, също секунда също тази. Ами мога ще стане някакво куче да изръбто и нещо да е паднал да и даме. А кучето вече, а то като ничего ще помисли за добри.
значи добре. Хайде. Ма те влизат тук, ама те са само навън. Искате да си им наляво и надясно? Ай, бе, идем тук. Надясно. Не, двамата тръгвайте натам, аз съм на тука. Тръгвайте натам, бе. Не. Да. Дай, ако някой го дръпне, всички се днем. Да. Са празни стаи. Порали, може бе. Аз сега си представя какво може да... Брат, не се представя. Ето тук е ля 104. Хора, вижте. О, това... Верно, запродайте си махаме. Дай. Хора, като нещо не ще стане. Ей, добре. Добро. А, че искам... Не, дай втора, дай. Последно да се. Добре, без Белчев. Дай, Велче. Стая 102. А, там е туалетната. Майко. Ами, ай, ние се умитаме. Чакай. Гледаме. Искам се изтекавам, не искам. Дай горно. Аре, давайте след. Не, дайте да следаме. Дай горно, брат. Добре, аре. Ама ако нещо падни са... Ще слагам ключу. Дай ти спадай. Какво? Да си лоши. Дай нещо да е. Нещо. Аз съм си го мислих. Защото си го мислих. Виж, Жоржо, май съм тези неща. Ако мисля нещо ще стане. Ако не мислите за това, няма да стане. Не, винаги аз винаги си Хора, моля ви, мислете си. Нищо няма горе. Нищо няма Ми няма нищо. Просто нека да пробваме. Ние сме Па смели. какво е Ма, тази? аз не мога вече, мисля друго е вече това. Ние сме смели сърца. Мислиш, че има някакъв човек там и има някакво момиченце такова дълго косарите, така павучето и така салушка. Така седна. 100% не мога да бъде равна, брат. Са на Лука, на горния етаж. Не бе, не на лука. Е така на земята и така е се. Да, брат. Няма да правя. Ти уж малко ще кажеш, че Кира Сай си видял. Да. Не, хора! Кейсай! Кейсай! Умирам! С песента! Умирам! Не. Брат. Не, но. О, третия етаж е последен. Аре, А. Искате ли? Просто прозорът се е махнат. С бетон е така. Не, това е истински затвор. За какво защото има стаи? Защото има килия 105 и е във формата на килия. Килия 102, 103, 104, сигурно килия 200. Искате ли да гледаме друго, което не сме направили на запит, защото няма никога да го учим? Да, няма да проверим където е тарите под земята, да видим какво има. Брат. Има някакъв. No, it's no kill. No kill. Ма не, то няма никой. Продължава. Някой да такова. Чакайте. Какво? Аре, дай. Продължава надолу. Само надолу. Чакай, брате. Чакайте. Дай напред. Дай. Чакай. What the fuck? Я дай на другата страна. Чакай. А хора, вижте, ей тук. Ей там долу. Е, се тръгва надолу. Кой е там? Е там. Се тръгва надолу, брат. Е там, гледай, на там. Това е тръба пълна с нещо. Да. Примерно може да е сток. Да. Гореща вода. Дай нещо, мама, после на записите ще видим. Запити ще видим. Аре, после ще правим парт 2. Да. Хора, дай отиваме там. А тук, да минем тук. От тук да излезем. Да разбираме, ако правим. Не, да излезем. Тук нищо няма. Да, то няма, не, ама то не... Ето тук. Не, трябва да излизам от тук, не. Човек, това ще падне, виж. Не. То пък ще падне. Да, има пирон. Ако падне, направо ще разцепи. Да, така че давайте. Пака падне. Добре. Какво? Дай, за час, две ще го направим. Няма да го правя час, бе. Дай. Няма. Не пуснете за това. Хора, ние сме смели и вижте какво правим. Аз знам някакво шише. Какво правим за вас? Това поне трябва да събере няколко хиляди.
Ако нищо не събереме... Аз искам само гледане, не искам лайкове. Да, хора, ама аз искам сабскрайбъри. Моля да ви хора. Да, то и аз. От сърце ви казвам. Плиз. Къде бъде полза? Направо ще съм убия за един сабскрайбър, честно. Не, там нещо продължава, виж. Ето, съм сигурно за нещо. Ето хора, ако има нещо. Ей, това те натръгва надолу. Чакай. Дай ми го това. Изи го някакъв излезал и полицията тръгнала за него. Аре, дайте. Не е достатъчно. Така, ето. Хора, вече на втория, моля ви. На втория. Ние ще даме на втория етаж. Не, това е първия. Моля ви. Ние сме на първия. Не на втория. Айде, чак, две, искам да магазин взема вода. Ма няма пари. Никой няма. Аз имам пари само. Колко? 5 лева. Ще ни стигна. Добре. Аз искам да взема вода. Аз искам да взема... Ако изкачим втория етаж. Хора. Хора, искате да вземеш за темата. Да. Ай, като някакъв как. Аре те. Хора, той казва, че на Близки има магазин за пистолети такива. Не. Аз ли щом? Хора, шите Ако затворник избягаш, ще ми взема Ако отидем отвориш. на втория етаж, ще има награда. Честно Да. там. Вода за Белчев и 3 снакс. Обещавам. Ако не отидем Но там, Белчев, ако искаш, не ще идвай. вземем- Ако искаш, не идвай. Къде? Втория етаж. Айде хора, айде. Това го правиме. За контент, брат. Тато ми казва, ако нямам смелост да рече, аз съм дебел. И просто не ставам за този свят. Трябва всеки човек да има смело сърце. Трябва да има, ако да има смело сърце. Аз също имам. В момента сме трети, честно. Чакай, вижда Иванък. Давай. Абе, това е някакво. Да, там има затвори. Там е туалетна. Не, на всеки етаж е едно и също само. Ако ти не. Искате да чуем трети? Не, нещо, кое е... На трети? Брат, тарете, бе. Ма да не пани нещо. О, те това става. Да. Хора, сега последния етаж. Аре. То всичко е едно и също. Всичко е едно и също. Еми хора, това е закон. Това е закон са хора. Еми... Помощ! Някой! Помощ! Добре, няма да ми поберете. Добре. Хубаво. Не, тук няма нищо, бе. На всеки етаж е едно и също. То видеото свърши. Арте, отиваме до магазина. Хора, видяхте? Значи това е затвор сега. Вече знаем, че е затвор. Това не е болница. Това не е болница, а това вече е Умопали са. Да, аз мисля, че е такова. И аз? Да? Айде, дома. Добре, там е бедначка. Айде хора, айде да не снимаме. Искате ли по-такова на някъде друго нещо друго да кажа? Да, има, но това ще гледате... Чакай сега. Чак, две. Но за това ще гледате, чакай сега. И за това ще гледате час 2. Трябва да съберем 1 милион абоната и ще има час 2. Не хора, просто искаме... Хора, чай. Удари ме. Прочи сме. 150 гледания или 100 гледания или 50 гледания. Това искаме от вас. Искам, защото аз не съм много известен. Това искаме от вас, хора. Айде и до... И 10. И около 5 лайка, брат. И до час втора. Хубаво, сега снимаме какво ще купуваме от магазина и чакайте ме къде. Ще не видиш, ще се мисля, че се опитваме да... Маци, отка. Няма тъмна. Тук са подали кремчета. Здравей. Кремчета супи. Ето са подали кремчета. Добре, дайте ти дойде. Добре. Чакай, тихо. Идвате ли? Аз съм готов с моята поръчка. А тук има ли негачка? Не, няма. Какво толкова време не съм бил тук с майка ми? Не, ти са ужасни, брат. Някакъв голям ни трябва. Белче, върси. И ви ли бил само пък кола? Аз не искам да лепя. Не, който си вземе. закуска арбор ли, бат Митра? Не искам. Нека взем някакъв знак, с колко ще да ядем там. Да, може. На такова втората.
Колко струват? Липсен се. Точно са перфектни. Лев 70, взимайте един. Липсен се. Давай, взимайте. Много са меки. Много са меки. Дайте им отзад. Дръжте. Да, защото... Дайте им отзад. Ето оригинали. Те са по-твърди. Да, това са оригинали. Дай така да... Те са по-твърди. Белчо, взимай си една водичка. По-меки. Айде вземем си една водичка, Бела. Струва. Вода, къде има вода? Белтъче. Познавам, че те нарекох Белтък, просто го казах на рамка. Взема едно хакче много ясно. Не. Не си 102 да я за 800. Не си на бързовата. Къде е водата? Аз съм Трендафилов. Мой... Ти да ми сипиш малко е така. Без да го Да, песваш. вкусен е. Става, брат, вкусна ябълка. О, не, брат. Хора, искам само да видите. Не. Вижте. Вижте. 0, как повече се бива. Хора, не взимайте. Не. Ала да радари пиши лазака. Да, и там някакви Ама не гуми. взимайте никога. Не взимайте лабер. Ако сте го пробвали... Ай, сега ще платим и да. На мен ми гледа звука. Уай, това е вкусно. Виж. Това мой е доста вкусно. Виж какво пише Валентина. Ой, е с Валентина. Валентина, за тебе направим. Че, колко струваше това? Лев 70. Лев 70. Деца. Ами, чакай сега дайте да сметнем. Бах ти Мале. Хайде. Ето как? Мале. Някой да ме сложи в панец. Абе, айде се навън шеф. Абе, ари, после ще го туриш. Мали, късметли сме. Аз си викам, че това ще изкараш 6,20. Ви късметли сме, брат. Аз викам 4,90. 60 стинки. 4,90. Мале. И сега първо да... Искам да ма снимате. На някакия хак. По-скоро с хакове, с хакъде. То не че е на някакъв червения на някакъв. Хака е по-вкусен от лава, вярно. Да. I want to try it. Ватка. Пие както... Да, всеки му яре. Не, окей. Чай, напред го пазя. Мама, вкуска. Аре, дай, пий както си искаш. Вкусен. Ще те прибивам. Държи си 2,60 тогава. Много е хубаво. Мама има вкусна. Не ме интересува. Чай, Вкусно ли? Ма той е пуснат. Това, хора, че... Вкусен ли е? Брато, изпи ми лава бера, бе! Хора, чуйте, буквално хака има вкус, като нея на село, у нея сокчета, с ябълка на село. Ей, тя има вкус. Брат, без захар дето са. без захар деца. А само да ви кажа, лава бера няма захар, няма. Да, yes. And the committee is for... For Christian Белчев, Vano and me. Накратко, ние. Ако искате отиваме на нашия парк. Добре. Хора, ние ще приключваме с видеото. Айде, хора. Ай. И искам 150 гледания. Моля ви. Ай, чао. Ай, чао си. Ай. Ти нещо за тебе? Subscribe. Добре, чао. Subscribe.